бързо да ходим да вземаме книгата, Коста, че да не завали. Да не завали и сега, че направо ужас. Че стой тука. Окей, брат, аз ще изчакам тука. Окей, че отиди да вземеш книгата, аз ще изчакам. Нека да отиваме да вземаме книгата, че сега да не завали даже да вратчето. Така, нека да отиваме. Ето я книгата. Сега се връщам при Коста и нека да видим дали има нещо страшно в нея. Ейта, айде ходиме вътре и да видим какво се е случило с книгата, дали има вътре нещо страшно. Айде ходи. Така, нека сега да видим книгата. Гледам, няма нищо мистериозно. Но вътре може би ще трябва да го гледам през бинокъл. Ти Коща, кой ще кажеш? Я знам, брат, дай да погледна книгата. Добре, ето, погледни я. Нека да видим сега книгата. Брат, тук пише нещо в тази книга, бе. Тук пише нещо. Виж. Купиш. Брат, че да видиш. Аз нищо не намерих. Какво? Не е това. Коса, ти къде гледаш, бе? Бе, брат, ето тук. Бе, сигурно това е заради специалните ми очила. Те виждат всичко. Сега ще дам един на тебе. Може би е заради това. Айде. Брат, сори, не намериш други очила. Това са ми единствени. Нищо, пак ще се опитам да видя. Така, нека сега да видим книгата. Отново. Да, истина, виждам нещо и без очила, Коста. Ти ще се объркал. Така ли? Окей. Вижда, ако ти го водя, брат, защото това е малко страховито. Нека сега да видим. Коста, той тук пише, че тази книга е била на някакъв цар през 1991. Е била на някакъв цар и който го вземе ще трябва да го изхвърли ли какво? Да го изхвърли. Брат, какви са тия глупости, които пише в тази книга? Това не е просто нормална книга. Не, брат, това не е нормална книга. Дали го намери вънка на улицата? Кой ще си остави книгата на улицата? Да, вярно. Така, нека да го видим. Да извикам ли и Георги да дойде да видим тримата какво се случва? Окей, айде извикай го. Така, нека да звъним на Георги. Мале, брат, че днеска цял ден ще стикаме и тук на телефона. На Brawl Stars. Кой ми звъни, бе? Марти 3G. Кажи, брат, какво има? Ало, брат, Георги, ще дойдеш ли тук с Костата? Чакаме, Коста сме. Той живееше в Велинград, улица Петър Петров, 37. Дойдох на Коста. И сега, тук имаме една изоставена книга. Тоест, извиня, объркахме у нас. У нас сме, улица Тодор Тодоров, 38. Обърках се. Значи, ще дойдеш ли тук, че тази изоставена книга с Коста не мога да разберем, разберем какво има на книгата, брат. Имаш ли против да дойдеш? Окей, брат, що ме чакате с Коста ще дойда. Улица Тодор Тодоров, 38. Айде, идвам. Айде, брат, чакаме та. Брат, каза ли на Георги да дойде? Да, бе, казах му, сега само трябва да го изчакаме. Окей, айде. Брат, сега къде му е къщата на тоя в Плевен? Аз идвам чак от Димитровград тук в Плевен. Ега, че 30 минути път. Сега къде му е къщата, да знам. Ето я къщата. Аре, бе, Коста, толкова направи. Я го знам какво направи. Ето го, бе. Георги, Коста, бе.
Нищо. Къде е книгата да го видя? Значи, ето я книгата. Сега Коста ще ти разкаже за какво става въпрос. Аз го намерих навънка. Обаче, нищо не мога да го разбера, дано ти да можеш. Така, сега Георгия, сега ще ти разкажа за книгата. Значи, книгата е от 1991 година, струва 7,50. Аз прочитах някакви работи, че е било на някакъв цар с моите специални сили на очилата. Ако ти ще можеш, сигурно това е само за очилата. Но не знам наистина какво виждам аз. Според тебе дали това ще е пранк? Момчета, не знам наистина. Според мене това ще е пранк. Но нека да видим. Така, нека да го разгледам. Чакай малко, бе! Какво е това?